Здравейте, казвам се Екатерина Костова и съм част от екипа на Аптеки Нове Фарм. Здравейте, аз съм Велислава Пашова и съм тренерът на Галеник за България. Това е видео, което решихме да запишем, за да ви запознаем с коледните ни кутии. Както с тебе говорихме, изключително нетипична тема по време на седмицата, в която са активностите, промоциите, кампаниите тип Black Friday, но като жени решихме, че е по-добре на време да се подготвим за Коледа и да предложим нещо нетипично и нестандартно за нашите клиенти и за нашите зрители. И това беше в седмицата на най-големите промоции и активности изобщо за годината, да ви презентираме какво може да подготвите за Коледа, за да ви улесним и в същото време да имате достатъчно дни, за да не правиме подаръци в последните минути, в последните дни от декември месец. Какво по-хубаво да се подготвиш предварително, а защо не да си вземеш и подарък за себе си? Абсолютно. Да започнем с кутиите. Първата кутия, която искаме да ви покажем и за нея сме говорили, това е дифузьор дебюте. Кремът за сияйна кожа, подобряващ блясъка и текстурата в комбинация с Beauté de Nuit. И Beauté de Nuit не сме го презентирали на нашите приятели и зрители. Поради тази причина ще се възползвам от този момент да ви кажа няколко думи за Beauté de Nuit. Beauté de Nuit това е хидратиращата вана за вашата кожа. Аз го наричам интелигентната нощна грижа. Видях, че в състава има протеаза, която се съдържа в папаята и доколкото знам, тя има ексфолиращо действие. Да, като активна съставка, освен хиалуроновата киселина за дълбока хидратация, сме добавили и ензим от индийска папая. Идеята е тук продуктът да премахва единствено мъртвият слой клетки, да направим тази нежна ензимна ексфолиация и да позволим на хиалуроновата киселина да действа в дълбочина. В същото време голям плюс за Beauté de Nuit е, че подходящ за всеки тип кожа и за всяка една възраст. Няма противопоказание той да бъде комбиниран с вашата рутина, с кремът, който си използваме вечерно време и да прилагаме Beauté de Nuit като терапия. Тоест, един или два пъти през седмицата да бъде нанасен върху цяло лице, да преспиваме с него и на сутринта да измиеме лицето си и след това да разкриеме красотата и младостта на нашата кожа. Да преминем към следващия компонент. Това е офисе. Офисе е коригиращата емулсия. В подарък имаме офиселко-лочен крем и пътен формат на бестселъра Aqua Infini лосионът. Офисе не сме го споменавали. Ще загатна с едно-два изречения за него, пък в последващо видео ви предлагам да изслушате подробната информация. Офисе това е противостареещата ни гама, която изглажда и коригира първите фини линии и бръчици. Заповядай. Аз ще се възползвам от третата кутия. В нея ще срещнем Huile de Beauté, цветният серум елексир, отново Beauté de Nuit, както казахме, това е монопродукт, който го използваме за всеки тип кожа. Използваме го във всяка възраст и като нощен крем. Нанасяме го единствено тогава. И с подарък гуаша. Кажи ми малко за елексира, защото аз го видях в нашите аптеки, но като цяло не ми е много познат продукт. А и изглежда по много интересен начин. За първи път виждам продукт, в който има вътре листен. Абсолютно. Това е цветният серум елексир или на френски Huile de Beauté. Цветният серум елексир, това е дълголетие в бутилка. Венче листчетата, които виждаме, са от безсмъртниче или самите те отдават своите активни съставки в маслата, които се съдържат
за да можем да предоставим на нашата кожа безсмъртие. Имам често запитвания как да възвърна еластичността на кожата си. Можем ли да го използваме с такова действие? Абсолютно. Като цветният серум елексир, много интересно, не се нанася като серум или след крем. Него го нанасяме като предварителна грижа. Каква е идеята на предварителните грижи? Да могат да подготвят кожата за нашата последваща рутина, т.е. за нанасянето на серума или крема, и да повишат ефикасността след последващата ни рутина. Напоследък нашите клиенти много търсят етерични масла с противостарещо действие. Цветният серум елексир е с изключително кратка формула. Имаме масло от жожоба, растителен алкан в състава, рициново масло, кокосово масло. Тоест, ето виждаш колко е кратка формулата, произведена, разбира се, в Франция. Така че отговаряме на тези нужди. Дори проверих в България, в Google, колко търсения имаме на анти-ейдж масла, като думи, и са повече от половин милион. Така че търсенето и запитването към такъв тип продукти е изключително високо и в Галеник отговаряме на тези нужди, на тази взискателност, която имаме от Как да го нанасяме? Както казахме, това е грижа, която се нанася предварително, след почистване. Нанасяме 5-6 капки върху дланите си от цветния серум елексир с масажни движения върху нашата кожа на лицето, шията и деколтето, като по този начин я съживяваме, подобряваме еластичността, възвръщаме комфорта, стегнатостта на кожата ни. В същото време си осигуряваме тази поезия в бутилка. Освен продукти за всяка нужда на кожата, Галеник ни предлага и възможност да покрием нуждата ни за търсене на подходящия и на перфектния подарък. Затова, освен че може да ги купите в нашите аптеки и онлайн в тези прекрасни кутии, които дори не изискват опаковане, до 26 ноември ви подаряваме код за отстъпка Галеник20, с който можете да ги закупите с 20% отстъпка. Само онлайн. Да, възползвайте се от тази възможност на време, защото интересът е огромен към коледните ни кутии. Пожелавам ви хубав ден И до скоро! До скоро!